Ето сега ще ви покажа и долното ниво на нашето помещение и пространство по едни стръмни стъпала към тъмното. Сега ще слеземе. Внимаваме лекичко. И ето сега ще запалиме. Та-да! Ето го. Ето това е мястото, което създадохме с немалки усилия. Основно моя милост, но и с помощта на другите колеги от група X-Ray. Направихме това пространство, което е подходящо за записи на всякакви неща. Не е твърде голямо, но свърши добра работа. Това са пирамидки, така известни по разговорно му. Мога да и ще поставя в линк откъде сме си ги купили, като това изобщо не бива да се счита за някаква реклама, нещо, което ни е свършило работа и затова не сме получили заплащане, ами ние сме си ги закупили нещата. Цялата тази стена е с изолация от донапрен под формата на пирамидки, а зад тях има гипс картон, а зад него каменна вата. Иначе тук отзад малко по-нататък има асансьорна шахта, от която имаше доста силни удари и шумове, които мисля, че до голяма степен бяха неутрализирани с не твърде скъпи методи, да го кажем. Ето това. Тук пък са тръби за парното, които преминаваха и също създаваха известен дискомфорт и шум в това място, което шумът е най-големия враг на аудиозаписите, разбира се, нежеланият шум. И всъщност вътре пак е с каменна вата, с една мембрана, след това с гипс картон и накрая с тези плоскости, които са от дървесни частици, не много често срещани в наше време, но все още се продават. В линк под видеото ще ви пратим и може да видите самата фирма, която ги предлага, от които също сме доволни. На тавана отново са тези пирамидки. Тук може да се види. Иначе е бетон отгоре, но това не е особен проблем. Тези пана са интересни. Така, да се дръпнем, за да се вижда. Така, ще ги разгърнем като книга. Тези пана, има два броя такива. И те са дървена рамка с някакъв памучен груб плат отвън, а вътре са с пълнеж от полиестерна вата, което всъщност е добре, защото тя първо е също разходоефективна, второ не отделя вредни частици, каквото се случва с стъклената, особено вата, но и с каменната, т.е. няма дразнене и рисковете за здравето са намалени до минимум и може това пано да се сгъва по какъвто си искате начин. Тук е с едни панти, най-елементарната възможна конструкция. Ето го и тук е по този същия начин. Второто пано и то може да бъде завъртяно по начина, по който да е удобно. Ето така, например. Така става по-дебело.
и служи като бас трап, както е известно още, за ниските честоти, когато примерно се записват барабани. Когато записвам вокали или гадулка, да речем, или акустична китара, ето по този начин се разпъва, за да обхване по-голяма площ и просто да намали отраженията на звука, които може да се окажат неподходящи. Така, иначе тук сме оставили донапрен съвсем голо, както се казва, но достатъчно като обем и това помага пак да се редуцират отраженията. Иначе това си е бетон за маска. Така, ето това е Stagebox. Може да се види с различните всъщност кабели, които са тук в помещението, влизат вътре и след това нагоре през отвора в тавана влизат в горното помещение, което ви показах по-рано, където е аудиокартата, влизат в нея или в пулта, който е дигитален, който ползвам и за живи участия, и за запис на барабани, Behringer XR18.